Здравейте, прекрасни дами! Днес ще се поговорим за шалът и неговото приложение като аксесуар в дамското облекло. Подготвила съм ви два варианта на шал, които бихте могли умело да използвате, така че да поставите акценти с него. Например, ако използваме по-дългия вариант на шала, бихме могли на първо място, естествено, да го сложим около врата си. Като това е и основната му функция да ни предпазва от студено време и да създава същевременно и един акцент, който се измества към горната част на лицето ни съответно и врата. Показвам един от вариантите за неговото поставяне, който е особено удачен за есенния и зимния период. Като тук съм се спряла на есенния вариант на шала. Не случайно е шарен, за да внесе малко цветови акцент, в случай, че облеклото, което избирате, е максимално изчистено. Така, това е единия вариант, който можем да предложим. На следващото място бихме могли да го използваме и като аксесуар, който да поставим на дамската си чанта. Избрала съм отново черна дамска чанта, която е тип шопър, съответно много удобна за нашето ежедневие. И какво можем да направим в случая? Когато не го използваме, а съответно се чудим къде да го сложим, в кавички, бихме могли да го съчетаем като един чудесен акцент и аксесуар към дамската ни чанта. Ето какво се получава, като естествено спазвате цветовете, в случай имаме черно, което е в шала на фини точици или по-скоро неправилни форми и се връзва с черната дамска чанта. Следващия вариант като приложение на шала бихме могли да използваме, само че тук вече говорим за един по-малък шал или така нареченото фишу, ако трябва да сме точни. Ето това имам предвид като размер. Това са примерни варианти на шалчета. Сгъвате го, за да стане по-финна линия или по-финна лента, бихте могли в такъв случай да го осучите и да го сложите на ръката си, като по този начин създавате акцент вече на ръката, но същевременно се получава и друго, много удобно при топло време или при тренировки да го използвате и се получава един вид бандан. Това бих искала да кажа. Като естествено не сте ограничени от към цветове или варианти на шал, който можете да сложите. На следващия вариант или това, което бих могла да посъветвам, е да изберете различни цветови гами на шаловете, като това се определя, разбира се, от облеклото, което вие ще носите и съответно да успявате умело да го съчетавате, тъй като той се води един от цветовите акценти в нашите дрехи и същевременно насочва вниманието към конкретни части от тялото. А всъщност това е тема, която имам предвид за цветовите акценти, която ще разгледам в статия. Съвсем скоро ще бъде публикувана на моя сайт съответно и на Facebook страницата. И още едно приложение за шала, което се сещам и бих могла да ви предложа. Той би могъл да се използва естествено и като аксесуар за коса. Сега в момента хванах малкия шал. Да кажем, мървите, става ви топло през деня, решавате, че искате съответно шала да бъде използван като аксесуар и нямате в себе си ластичка. Усуквате и хващате косата. И става много интересен и закачлив елемент. Това е от мен, скъпи дами. Желая ви едно много хубаво зимно настроение. Забравих да ви честитя, между другото, и първия сняг във Варна най-сетне заваля, макар и за кратко. И прекрасен уикенд. Чудесна неделя от мен.